направим ли го двамата? Няма да развивам излишни теории. Първата врата, която видя и влизам, ако ми хареса, няма да излизам. Няма да ми казваш и разбирам, няма ли емоция, умирам. В моята игра, за да играеш, първо научи се как. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак. Истории, но няма да ги кажа, за тайна са ме молили. Има много хора, с които сме спорили, защото съм ги чул как за мене са говорили. Аз обаче няма да се спирам. Има ли емоция, разбивам. Има ли игра, за да играеш, първо научи се как. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак. Да ми отговаряш и да не се лигавиш, ах има да можеш да ме правиш. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш, кажа ли ти стой до стената да стоиш. Значи вече си в играта, продължавам като килата, всичко живота се мята. С други влизам, с теб излизам, но къде ли се намирам? Няма да те спонсорирам, мога само да си взимам. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не смееш да коментираш и да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш и пак, и пак, и пак. Да ми отговаряш и да не се лигаш.